Така, и здравейте, това е 11-ти епизод на Minecraft Survival. И в днешния епизод ще оправяме място за кравите. Така, нека направя още малко огради, така. Супер, и да... Обаче не знам по какъв начин ще идвам тук при кравите, така че мисля да ги преместя в скоро време. Мислих да направя друго нещо, да ги сложа тук до овцете всъщност. Всъщност това е добра идея. Ще сложа тук до овцете. Първо нека направим място. Така. Добре, доста голямо място за крави. Така е супер. Да. Ще го дръпна до тук. Нека си направя крафтинг тейбъл да го сложа тук. Защото не ми се разхожда да влизам довътре и да излизам постоянно. Така е супер. Така. И ще сложим това. Добре, не го измислях много добре. Защото искам да има малко място между тях. Просто това ще го преместя още на блокче насам. И ще се получи. Така. Не, така при блокче трябва да е. Добре, супер. Да. Точно така. Да сложа това. Тук. Както винаги всички ферми ще бъдат така еднакви. Така. Добре, местим. Ще направя 60. За да не се разкарвам постоянно. Така. Все пак тук става дума за крави, които са много големи. Добре, не се получи както исках да стане, но всичко е окей. Така. Супер е. Вече и кравите си имат място. Добре, нямам с какво да ги привлека. По-скоро завлека. Така. Всички овци ще дойдат тук. Премах крабунго. Дори с крава не ще да дойде. Не. Само се надявам да можете да минете. Да. Овцата. Крабунгата е супер. Нещо не изглежда както трябва. Супер. Само това трябва да махна тук. Тук ще слагам прасета тук отзади. Всъщност не. Стените, които ще дигам, мисля да са от... Да, тук така. Трябва да взема пшеница да размножа кравите. Добре. Видях, че ги пъхнах често.
Така. Теп. Давай. Сункайте си. Айде, бебенце. Малка кравичка. Супер сме. Щом станат колкото овцете. Значи, добре, нека да разбирам, че нямам много бели овце. Тъй, че размножавам пак. Фермата не може да смогне. Тебе бялата. Бялата ли? Или тебе? Значи, по бебе стана. Искам да го видя. Сиболе! Оф, фак. Сиба. Сиба и жълта, какво ще стане? Сиба. Червена и черна. Това ще стане. Червена, супер. Сега ще пострижа всичките. Така. Овците според мен са най-полезни в Майнкрафт, защото дават вълна. Все пак. Така, доста видови вълна имам. Що не размножава белите, ще отцветява някой в синьо. Може да, всъщност в синьо да ги отцветява. Най-различни цветове ще пробвам да ги боядисвам. Да не се размножават вече. Кефа е по лимпа. Значи, от тук ще пусна пътека. Исках също пътека от тук така да пусна. Имам ли лопата? Имам лопата. Така. Тук отзад ще направя още ферми за храна. Предимно ще е пшеница. Защото, както виждате, вече започва да ми намалява храната. Пшеницата искам да кажа. Да размножавам тук животните, защото накрая няма имам за себе си храна. Както виждате, моята започва да спада. И Стив огладнява нещо много бързо. Така да изкопая тук дърта. В този епизод ще направя двете ферми, така че да отида да събера малко вода. Така. Всичко изглежда много готино. Така. То ще я направя малка. Другата ще бъде също толкова голяма. Така. Дори не ми достигна. Това. Добре, но дървото ми стигна точно. Несиметрично. Добре. Сега ще го оправим. Като снижим с едно. Всъщност сега е доста по-симетрично, защото тук две, тук две и... Да, схванах идеята. Така. Добре, ладно. Това не е дълго, колкото тече 1, 2, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Не знам овцете и кравите какво правят, надвикват ли са.
Едни ти мучат, другите викат. Просто не знам какво се случва тук. Значи, нещо, което ще бъде малко по-странно, е, че едните ще гледат на сам. Така. А другите ферми просто, не знам, няма си съвпадат, защото не искам да се влиза от тук. Или, що не се влиза така, всъщност? Да, ще бъде много по-добре. Ще има пътеки насам. Да, супер идея така. Също няма обърквам реда на самите ферми. Добре. Взех ли го? Не го ли взех? Дори не знам как е дошло тук. Все пак. Така. Нека отида да легна да спа, да стане ден. Имам ли още камък? Да, имам. Така... още малко. И така. Стаки 2, достатъчно ще са ми, да го довърша. Така, нека легнем. Така. И да отиваме да довършваме фермите. Също ще ми трябва още слабове. Така. Долу. Така. Така. Тук така. Така. Тук. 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 Значи, тук е време да сваля така. И така. Така. Да го щупим. Супер стана. Мисля, че нямаме... ще ми стигнат слабовите. Защото мислях, че това е единия стак. Така. Най-важното е да направя така. И така. И така. Що имам 4 кофи с вода? По-скоро, що имах 4 кофи. Няма значение, пак е добре. Така, значи тук бяха 3. Оп. 3. Едно така. И останалите бе така. Така. Това е щупя. Така. Останалите бе така. Сега стана само да ги свържем. Да, тук назад може да продължава с друга ферма, например за кактуси или нещо такова. Всъщност да, може и за кактуси, защото нямам кактуси. Така, натикат мене, нямам. Ще направя желязна, защото може да не ми стигнат
нещата. Няма да стигнем мотиката всъщност. Така. Тук и от тук. Мисля, че ще ми стигне да ги засея всичките места с семена. Дано да съм имал 42, за да ми стигна точно. Имах 40 и няколко. Не съм много сигурен колко бяха, но... Ще трябва още 3. Готово. Сега да засеем и последните 3 семена. Така, и сме готови. Така, нека видим отстрани фермите как изглеждат. Супер са. Направо са перфектни. Така. Значи нека запомните. Тук са овце, крави, пшеница. Също ще ми трябват и тикви. Трябва да намеря едини. Намеря джунгла, ще е много полезно. Нека си отхапим вече от тортата. Добре, остана доста малко. Добре. Нека пробвам да размножа кравите. Не знам дали ще стане. Добре, става. Супер! 4 крави имам вече. Тук нека довърша. Добре, трябва да сложа по един малък съндък от тъс и от една страна. Всъщност направя друго нещо. Тук и тук да сложа. Не знам, не съм сигурен. Така. Нека проверя дали имам кактуси. Така. Нямам. Миналия път мисля, че взех кактуси. В по-предишните клипове мисля, че взимах кактуси. Но мой съм ги направил друго нещо. Може да съм ги използвал за нещо. Също за друго нещо, което мога да използвам кактусите, е да се отцветя овце в зелено. Но аз ще ги направя светло зелени, защото тъмно зелените изглеждат някакви грозни. Така. Се чудите как се прави зелено, значи печете кактуса, дава ви тъмно зелено и тъмно зелено с едно костен прах и става светло зелено. Добре, нека това за да режа правите. Овцете. Добре, върши порасват. Така, нека остава тук всичката вълна. Добре, дърта не ми е много важен. Добре, тук фермата е пораснала. Оставам без храна. Не оставам без храна. Ето така. Нека взема това. Добре, тази пшеница вече ще я направя на хляб.
са ми достатъчни, ще си ги оставя тук. Едно зелено също ще направя. Имам ли кокали? Имам кокали. Така, през това време ще обера фермата тук. Така. Супер е и взех също много семена, така че останалите ферми, които ще правя, ще имам с какво да ги засявам. Така, да оставим. Тук да взема това зелено и така, както виждате, лайм дия дуй. Лайм дуй. Добре, само не знам коя е бялата овца. Но тя е такава страна. Да, значи вече са го направили, че могат да се боядисват и крави с цвят. Вече е много по-добре. Добре, отново няма място. Добре. Те се не спряха да ме плат. Имам един стак от тази вълна. Искам да се дърта отново. Така. Спрете да ме бутате. Сини откъде ще взема обаче? Ще разберем някой друг клип. Аз бях Сатабой. Надявам се клипа да ви е харесал и до скоро.